Жив е той, жив е, там на Балкана, потънал в кърви, лежи и пъшка, юнак, с дълбока на гърди рана, юнак в младост и в сила мъжка. На една страна зафърля пушка, на друга сабля на две строшена. Очи темнеят, глава се люшка, уста проклина цяла вселена. Лежи юнакът, а на небето слънцето спряно сърдито пече. Жатварка пее, не иде в полето и кръвта още посилно тече. Жътвай сега, пейте, робини, тези тъжни песни. Грей и ти, слънце, в тази робска земя. Ще да загине и той е юнак. Но млъкни, сърце. Той, с който падне в бой за свобода, той не умира. Него жалеят земя и небо, звяр и природа. И певци песни за него пеят. Дене му сянка пази орлица и вълк му кротко раната ближе. Над него сокол, юнашка птица, и тя се за брат, за юнак грижи. Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят сводът на бесен, гора зашуми, вятър повее, Балканът пее хайдушка песен. И само диви в бяла премена, чудни, прекрасни песен поемнат. Тихо нагазят трава зелена и при юнакът дойдат да седнат. Една му с билки раната върже, друга го пръсне с вода студена. Третия го в уста целуне бърже и той я гледа, мила, засмена. Кажи ми, сестро, де е Караджата? Де е и моята вярна дружина? Кажи ми, пък ми вземи душата. Аз искам, сестро, тук да загина. И плеснат ръце, па се прегърнат и с песни фръкнат те в небесата. Летят и пеят, дойде осъмнат и търсят духът на Караджата. Но съмна вече и на Балкана юнакът лежи, кръвта му тече, вълкът му ближе лютата рана и слънцето пак пече. Много тъжно. Това е красиво. Много. Да, но просто странно беше и аз самия се натъжих и въобще ми е странно, но трябва да разкажеш и виц. Готова ли си? Да. Добре, окей. Добре, значи, депутат. Кой? Моля? Не разбрах какво каза. Депутат. Моля? Депутат. Депутат. Как е на английски? Как е на английски? Сенатор, конгресмен? Сенатор или конгресмен? Или конгресмен. Окей, при нас депутат. Депутат. Окей, готово. Добре. Отива в село Горно Уино, това е Кюстендилско, на среща с неговите избиратели. И поради липса на хотела, отседнал там при Пена и Воте, нашия герой. И в крайна сметка останал толкова доволен от гостоприемството им, че е решил да попита: аз какво мога да правя за вас? Или за вашето село? И Пена и Воте се зачудили и по едно време Воте скочи и казва: ама ние винаги сме искали да живеем в град. Можеш ли нашето село да направиш град? Може, как да не може, каза депутата. Само да ви питам. Първо, имате ли магазин в селото? Имаме, разбира се, как да нямаме. Имаме магазин. Добре, имате ли кръчма? Как да нямаме кръчма? Разбира се, че имаме кръчма. А шивач имате ли? Да, и шивач имаме. Добре. А професор имате ли? И застъпил мълчание.
Ега ти как, на къде е професор Уино бе? Нямаме професор тук. Ми добре, имате ли хомосексуалист? И Пена и Вотей... Пена и Вотей се гледат и се чудят, той вика гей бе, гей. Аре па ти бе, гей, Уино, нямаме такова нещо. И със съжаление депутатът се включил. Град без професор и без хомосексуалист не става. Значи, минават няколко дена и Пена и Вотей вечерят. Тишина, мислят много. Изненадващо Вотей скача от стола и казва: Пено, аз реших, че се жертвам за наше село. И Пено: що бе, Вотей, що? Че станем професор. И Пена сериозно замислила и казва: Вотей, постани хомосексуалист бе. На тебе по-лесно ще ти влезем в газол, отколко главата.